Защо казваме не яжте това, не пийте онова, вредно е за вас? Слушайте внимателно. За да създадеш наистина качествен и полезен продукт, ти трябват истински натурални суровини, съставки и подходяща технология за тях. В стремежа си за непрестанни приходи, масовото индустриално производство цели максимални печалби с минимални разходи. Тъй като цените на натуралните суровини, съставки и технология са прекалено високи, в огромен процент от случаите те се обръщат към химията, като заменят натуралните суровини и съставки с техни химични еквиваленти и заместители, защото с тях производството е бързо, ефтино и не изисква скъпа технология. Ако искаш да създадеш истински качествен продукт, ти трябва да се бориш с конкуренцията, която буквално бълва и залива пазара с нискокачествена и ефтина продукция. Това е изключително сложна задача, затова в повечето случаи вместо да се бориш с тях, ставаш като тях. И ето защо ние ядем и пием почти принтирани продукти, в които няма нищо истинско. И в крайна сметка всичко е на гърба на крайния потребител, като вас и мен. Защото ние не само, че си даваме парите за тези бокуци, а и се тровим и унищожаваме здравето с тях. И за това казвам, не пийте бира, защото такава истинска вече почти няма. Масово е вода, в която е пуснато хапче. Това важи и за почти всичко останало. Това е самата истина и всеки лесно може да достигне до нея. Трябва само успех.